Ехо! Има ли някой? Трети етаж. На дивана, както винаги, когато идвам, лежи Франциска, съквартирантката на Фатима. И спи. Аз съм съвсем малък. Обувките ми, които сега са само 1 сантиметър, са пропити от коняк. А над мен гърлото на бутилката е недостижимо високо. Намирам се в пустиня. Толкова е светло, че едва мога да си отворя очите. Поглеждам се. Не съм се променил. Сандали, сиво-синя престилка, всичко си е както преди. Само, че горещия въздух е толкова сух, че по челото ми няма капчица пот. Този екип извърши чудеса просто от, как да кажа, от търпение, храброст и смелост, защото целият проект първо трябваше да бъде реализиран в зала Европа, но там се случиха едни форс-мажорни обстоятелства и се наложи залата да бъде затворена, след което, за да не спираме продукцията, те трябваше да обикалят буквално наистина немили, недраги из Русе, репетираха в библиотеката, репетираха в общината. Чудихме се наистина как да организираме така целият процес, че да успеят да си свършат много успешно целият процес, след което пък дойдоха другите трудности с декора. Буквално това, което виждате в момента, е от вчера. Тъй като се забавяха едни плащания през Министерство, въобще голямо изпитание беше за тези млади хора и аз за това искам да им благодаря. Първо да им благодаря, че проявиха наистина огромна воля, защото това е една много трудна, наистина изключително трудна и сложна пиеса, която изисква много голяма концентрация и внимание и усърдие и се надявам просто театралната машина на това представление да заработи вече на пълни обороти с всичките си компоненти най-накрая. Това е едното, което исках да кажа. Другото е Бюрхан Керим, го познавате вече. Това е лауреата на конкурса за млад театрален режисьор Слави Шкаров от 2024 година. Той спечели конкурса с тази много сложна пиеса. Това, което за мен като продуцент в случая е хубавото, че той остана верен на първоначалния си стилистичен замисъл и не промени концепцията на идеята си, наистина я доразви и се надявам до вечера, утре вечер, всички така зрителите и по-нататък да се убедят в това. Почти гола е. Какъв кошмар. Изглежда красиво. Един мъж влезе в стаята, стои до дивана. Къде съм? Да събужда се. Здравей! 4-ти етаж. Лежа на някакъв диван в някаква стая. До мен има малка масичка. На нея почти празна бутилка коняк. Почти гола съм, увита само в хавлия кърпа. Къде съм? Някакъв непознат мъж стои до мен и ме гледа. Как съм попаднала тук? Здрасти! Изглежда объркана, сигурно е сънувала. Как попаднах в тази бутилка? Поглеждам бързо стаята. Вместо украсените мавритански прозорци, някакъв перваз с радиатор и пардета. Навън е нощ. Един телевизор поставен върху мукета в пясъчен цвят. Графики и плакати по стените. До тях ефтини етажерки и снимки на хора, които никога не съм виждала през живота си. Всичко наред ли е? Актьорите, които участват в представлението: Симона Джурова, Русислав Панков, Виктория Владова, Александър Озунов и Ивайло Драганов, който в момента не е тук. Кадър. Композитор на представлението е Христо Намлиев. Костюмите са поверени на Светла Колева. Сценографията се оказа, че ще е моя работа. Това е. Моля ви, кажете само, 2 пъти употребихте думата сложна пиеса. Какво я прави толкова сложна? Може би И към двамата. аз като преводач, обаче не като директор, нали така? Да. Просто това е една история, която тръгва от един реализъм в един немски блок в съвременния свят. Персонажите са 5, които преди малко изброих актьорите, които ги играят. И тези са едни самотни хора, които почти нямат контакт с други или рядко. И
В цялата пиеса няма почти никакви диалози. Те водят монолози, обаче монолозите им са прекъсвани през цялото време от друг персонаж. Тоест цялата пиеса се случва на паралелно текат 5 монолога, които трябва да изградят обща история. Заедно с общата история на всеки един персонаж трябва да му излезе историята, заедно с това смисъла, образа, това, което се опитваме да правим, не просто да представим една история, а да е художествен продукт, който всички сегменти на това представление са важни. Декора, осветлението, звука, те са партньори на актьорите. И предстои да развиваме още тази симбиоза между актьор и това, което го обгражда. Това е смисъл случайно съвпадение, когато Бюрхан беше предложил и селекционер, все пак да подчертая, не съм аз бил правил селекцията за конкурса, е избрал, защото това е една пиеса, която аз искам да правя от всъщност става 20 години вече, защото аз преведох 2005-2006 някъде. И тя е сложна, два пъти, всъщност аз казах с думата сложна, два пъти, затова по-добре аз да кажа какво имам предвид. Най-просто казвам, това е една история, която е разказана от 5 гледни точки. През цялото време зрителя следи от 5 персонални гледни точки какво се случва и често действието съвпада, това, което вие видяхте и в този отказ, нали? Че двама от персонажите констатират едно и също действие, но в други моменти не съвпада. И от това всъщност се получава една много сложна и интересна тъкан на това всъщност какво е и реалността, по какъв начин ние виждаме реалността, по какъв начин всеки за себе се изкривява реалността. И това е така подхода на автора. Просто 5 перспективи, 5 гледни точки едновременно към цялата история. А другото, което я прави сложна, е, че от реалността, която спомена в началото, реалността в началото, която спомена Бюрхан, постепенно действието се приплъзва минава през съня на героинята Франциска, един персонаж, и оттам се разпростира върху всички и става накрая, наистина, това се казва и пиесата, предполагам, Арабска нощ, защото става буквално като приказка в крайна сметка и една фантасмагория, която накрая завършва отново в реалността. Това е едно пътешествие, едно приключение, което е в някаква степен уникално в съвременната драматургия. Пиесата е изключително трудна и се прави значително рядко, защото е наистина много трудна за правене и провеждане. И аз се радвам, че в нашия театър беше реализирана един такъв по-сложен проект. И как изобщо ще изляза от тук? Помощ! Не мислиш сериозно да се разкарваш целия ден с тая престилка, нали? Жената се събуди, но не ме вижда. До нея стои мъжът. Ей, ето ме! Не ме ли виждате? 5 етаж. Защо не? Проблем ли? Не мога да кажа и дума. Това нещо изглежда смешно. Не ми, ти си смешно. Не говори. Здравей, аз съм Калил, приятелят на Фатима. Вратата беше отворена. Случайно да знаеш къде отишла Фатима? Аз бях съвсем в асансьора на 5 етаж, ама успях да се измъкна. Той се усмихва и говори за някакъв асансьор. Тя става. Внимава хъблията и не се разтвори и отива до прозореца. Стоя до прозореца на някакъв блок. Може би на 7 или на 8 етаж. Гледа навън. Блок, като той съм отраснала. Блок, като той съм прекарала първите години от детството си. О, Боже! Ами, това почти случайно се случи, когато като започнахме репетиции горе в зала Европа и там заваля и трябваше да заключат. Имаше забрана от кмета. И тогава много бързо трябваше да реагираме какво може да преместим. И тук беше свободно, защото на други места се репетираше през това време. И пиесата, така първоначално си бяхме помислили един камерен формат. И затова мисля, че даже беше на Боян предложението да публиката на сцената. Интересно е, различно. Аз, честно казано, отдавна търсих повод да започнем да играем на голяма сцена и с публика на сцената, защото това е един формат, който е
как да кажа, това е много обичайно в много театри в Европа поне. И предоставя възможността първо зрителите изведнъж от салона да се окажат и те на сцената. Това първо поставя зрителите в друга ситуация. После предоставя един формат, какъвто ние нямаме на практика в театъра. Нали, камерната сцена, тя си е сцена кутия. И това беше най-близкият вариант до концепцията на Бюрхан горе в зала Европа, защото там той искаше да използва самата архитектура на залата, големите врати и публиката пак щеше да е така на едно ниво с актьорите. И това беше най-близкият формат, това, което той нямаше как вече по технически причини при форс-мажорни обстоятелства да реализира горе. Ната е застанал над квартала и ми се струва, че не съм я виждала от години. Странно е. 6-ти етаж. Някакъв приглушен звук от гърлото на бутилката. Все едно съм се разтворила във въздуха. По острия гребен на дюните се плъзга виещ вятър. Някой трябва да ми помогне. Ти си смешна и ти ме правиш мен смешен! Моля те, спаси ме. Всеки момент ще се разтворя във въздуха. Това е проклятието на жената на шейка и смъкни ме от тук. Това са спомени, които могат да те накарат да пробиеш стената си, умруци! Какво? Не познавам, но не си тръгвай. Помогни ми да се върна обратно в Алиса Киншелсак. Шейката Алкарат Барханба ще те възнагради богато за това. Измъкни ме от тук. При това бях толкова горд да им показвам всичко. Парното, вентилацията, пеща за буклука, моторното на асансьора. Това не ни е за първи път да сме на един дъх разстояние от публиката. То почти всичко беше казано. Изключително сложна драматургия, с много пречещи обстоятелства по пътя, но мисля, че всичко превъзмогнахме. И всичко друго, което кажа, само ще отнема изненадата на публиката. Мога да добавя, че в моя персонаж ще видят историята на една несбъдната любов, която можем да видим как ще се окаже пагубна. Браво! Това, че сме на един дъх разстояние от публиката, не мисля, че ни изненадва. Мисля, че вече всеки един от нас е минавал през това да бъде близо в публиката. Пък и в това представление специално, особено в началото, сме го направили така, че ние все пак и комуникираме с публиката. И тази комуникация продължава до края. Ние сме свързани с нея. Много е важно публиката дали разбира тази история. Това е много важно в този спектакъл. Така че, както Боян каза, това ни е работата. И ние искаме публиката да разбира историята, да е интересно и да се вълнува, колкото и ние се вълнуваме. Даже и повече. За моята роля аз играя Фатима Манзур, така ми е името в пиесата. Арабка съм. Не се казва арабска нощ заради мене, просто съм арабка по пиеса. И това може, го има може. мотив. Не, знам го със сигурност от Роланд Шимер, от автора. В смисъл, цялата идея е тръгнала от тези две съквартирантки, Да. когато е писал пиесата още. И всъщност той трябвало да бъде пиеса за две жени, които са съквартирантки. След това последен се е появил твоя персонаж. Той затова и толкова откъснат. След това се е появил приятеля на Фатима, който изведнъж Роланд Шимерфеник е решил, че трябва да дойде в някакъв момент. След това си казвал, ма там се щура някакъв човек, какъв е той, и се оказал домоуправителя, този човек, който се щура, и най-накрая се появил и неговия герой, който няма да издавам какъв е. Рости много хубаво и така енигматично зададе. Да. И това е наистина това е една пиеса приключение, която е вълнуваща заради това, което се случва с героите, но тя е вълнуваща и чисто и като история. И е в някаква степен наистина уникална в съвременната драматургия. И атрактивна при всички случаи. Саша. Ами да, драматургичен материал, който впряга целия творчески потенциал, мисля, че не преувеличавам, дано да добавим стойност. Тя се е вкопчила в него. Престани! И не пуска. Не, моля те! Пусти! 7-ми етаж, стигнах! Боже! Тя е гола и се е вкопчила в мен. Вървя по коридора към нашия апартамент. Искам да се откопча! Иска да се откопчи. Не си тръгвай! Престани! Моля те! Или имаше намерение целия си живот да прекараш моторното на асансьора? Аз
Не! Вратата е затворена. Аз обаче я оставих отворена. За миг тя притиска устните си до неговите. И защо? Тя ме целува! Не може да бъде! Вратата е затворена. Натискам звънеца. Звъни се. Звъни се! Нещо звънти! Искам да стигна до вратата! Не си тръгвай! Никой не отваря, отвътре се чуват гласове. Пусни! Не! Той се отскупва и стичва до вратата, а тя след него. Вратата се отваря. На гребена на една дюна пред мен се появява трептящия в маранята силует на бедуинска шата. Насочвам се натам, защото всичко правиш погрешно, както казваше тя. Симона Джурова е гост актриса при нас. Но кой знае? Ами, аз мога да кажа, че тази пиеса е наистина много голямо предизвикателство, как да се повторя и аз. И за мен също беше голямо предизвикателство. Изключително многопластова и предизвикателна. Това е. Тя има трудната роля. Какво ли виждаме в режисурата или поне с такова усещане бях в началото? Ами тук Комикс се развива. на места да, то се сменят жанрове. То когато е... Ами това е наративен театър, в който започваме да представяме историята и спрямо коментарите вътре може да си позволяваме към различни... Това вчера решихме, защото така сметнахме, че е забавно. Не знам дали сега излязло или не. Франциска! На вратата стои някаква жена. Пред мен стои Калил, зад него Франциска. Тя е гола. Нищо не мога да кажа. Не е такава. Не. Жената ми изглежда позната. Гадна свиня такава. Остани при мен, моля те. Гледаме с покорени очи, ще те убия. Фатима! Защото всичко правиш погрешно. Краката ми задават пясъка. Падам, изправям се, продължавам към шатрата. Нож! Трябва ми нож, ще го изкорня. Дюната е толкова стръмна, напредвам едва. Тя се връща! В ръката си държи нож! Иска да ме убие! Ще те убия! Нарочно си ме подмамил да изляза навън и да чукаш за квартирантката ми докато спи! Почти горе съм. Пред мен, може би на около 15 метра е шатра.